И така, здравейте всички, добре дошли в едно ново видео. Както са разбрали от заглавието, днес започваме трети епизод на поредицата ми Road to Glory и ще започнем този епизод с отваряне на нашите награди от Division Rivals, тъй като просто цъках станах ранг 1 в дивизия 6 и просто искам да се отворя тези 6 пака, защото две поредни седмици вече взимам около 52 000 и просто е досадно, защото не съм отварял такива яки пакове доста време. Така че като цяло нека да отваряме тези пакети. Сега искам да се извиня за това, че изглеждам така като някакво зомби бата или нещо такова, обаче нали знаете, гриповете на стинки и в момента имам малко хрема, заради това да извинявам се. Но както и да е, стига се ме бавил, нека да преминаваме към пакетите. Ето виждате 6 пакета, не знам, вероятно може да направя нали, още някой друг пакет след малко, след те пакове, но не знам, ще видим. Както и да е, 2 Rare Gold пака, 2 Mega пака, 2 Prime Gold Players пака, аре нека видим първия Rare Gold пак, аре нека видим какво ще стане. Ще има ли локаут, първия пак няма да има локаут, пътещо лаги да маскира, бе. Поне бот испанец, Right Mid, който е One Mata, вау. Untradeable One Mata, красота. Добре, Маурисио Почетино виждаме тук тия работи. Това ливата поливаш? Факт, това е екип на клуб. Добре, окей, тия си ги сторвам в клуба. И да преминаваме викно към следващия Rare Gold пакет. Айде да видим, този път няма гледам. Не знам горе дали има локаут или не, защото няма музика в момента, няма звук. Я да видим. Няма локаут, но има борд вратар, който е Балман, факт. Няма нещо, Балман, Оливър Балман. Има ли още нещо? Джовинко, Нянг, така, на Арсенал виждаме. Кресата на Бразилия, така. Склад фитнес има, който е хубаво. Така. Айде да преминаваме към мега паковете и да видим какво става. И няма тук, няма локаут. Ще има ли поне борт, я да видим. И борт няма, добре, който това ургваец. Централен защитник, това е Ник Клатес. Себастиан Клатес, ще я кажа КСС. Така, Аканчо тук е така. Бая играчи има, ако не е друго. Канкам си еме, това ще използва. Ооо, 400 фитнес, не знам за какво не ги забелязвах. Предположение, че те са доста важна част от самия пакет. Нека видим едния Prime Gold Players пак. Моля се дай ми един локаут, моля се игра. Локаут, мачка бе! Нека видим какво става сега тук. Форм! Аржентинец! Вратар, не бе, бате, как бе, стига бе, не бе. Защо бе? Бенитес, той е трета бате, 8-4 вратар, Уолтер Бенитес, или Валтер, как се казва, не знам. Защо бе човек, може да ми дадеш Ди Мария, може да ми дадеш Алехандро Гомес, ми даде Бенитес бате, Бенитес! Шибания Бенитес, добре как иде. Няма никой на Джиния Гуита, чакай аз мисля, че мога да го... Не, фак не. Добре, какво направя тогава? Поне ще опитам на какво направя. Добре, поне даде локаут, ако не друго, първия локаут за видеото. Мега пака, тук също не очаквам, няма да видим сега поне дали ще има борд. Не знам, аз горе не мога да чувам в момента, защото нямам слушалки, както виждате. И да, CDB, решам да е Пато, така. Ще има ли не знам нещо друго. Два менеджер, такива контракти, аз не ги използвам, CM към Кам и CM към CDM, то е хубаво. Багболна ще се използва. Тук е това умрел тренинг, не ми трябва. Така. И нека видим последния 45к пакет. Нека видим, моля се да има локаут. И тук няма да има локаут, но ще има ли борд поне да видим, един Фабино няма да дори зле. Бразилец седи, моля се, Харватия, който е вратар, защото беше ужасно. Отвратително. Докур, Бабел, тук е някакви други. Ужасно трагедия, жива трагедия. Да, и така горе реши да направи един голд апгрейд, нали, за края на нашото видео. Айде да видим сега какво ще падне тук. Дали ще има поне някакъв борд, защото борд значи 8-3 плюс, а в момента един 8-3 играч няма до SD. Айде да видим. Ще има ли локаут? Локаут! От Rare Gold пак, такъв деца двама играчите. Французин, който е нападател Гризман. Антуан Гризман! Айде мачка бе! Антуан Гризман! Мачкай! От Gold апгрейд, бате! От Gold fucking апгрейд! Антуан Гризман! Айде мачкай! Yes! Айде бе! Антуан Гризман, чакайте да петка в пенал. Скриншот ще да изплющиме.
Антуан Гризман, мачка, бе! Това ме състав, като виждате, Едерсон, Давинсон, Санчес, Алдервайрелд от Маркос Алонсо. Абе като цяло, единствените ми промени хора в отбора, това са на схемата. И Фабиньо виждате, Фред мисля, че не съм ви показал, Едерсон и Тоби Алдервайрелд, като замених Горецка и Ботинг, тъй като Горецка беше ужасен, уникално зле, трагичен. Докато Алдервайрелд сега, да кажем, Ботинг беше по-добър, но нямаше как да го вържат точно заради това. Нали, освен ако не бях купил Мануел Нойер, да кажем, но нямам толкова пари на Нойер. Така че сега трябва да мисля някакъв нов състав с Гризман. И да, хора, това като цяло ще бъде всичко за това видео. Надявам се, като ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате за канала ми, ако сте нови и да харесате самото видео. Така че да, ще се видим следващия път. Това бях аз, това бяхте ви и до скоро.